Pozdrav i od koma, i od komata. Yes, mamo. Za najjakite mladoženci. За шаферите и шаферките и за сватовете и за най... за майка си и баща си от кома и за всички гости и за гостят Кюстендил и Петрич! Boy, yeah.
E za Svetelina. Ai, non è. E za Margherita Svetelina. I od kumata sada vidi za gostite od Dubnica.
откому еден 5000 лева и од вчера до днеска 3000 лева за оркестар нека да бъде жив и здрав. Кума! Браво, куме! Yes!